Здравейте на всички, аз съм Зозо и попаднахме в тази мина, като копаме. Това е сериозно. Закъснях и дори не си специален костюм. Да, как ще разберем дали изобщо си от екипа? Не може ли да побързаме? Дай ми ръкавиците, пази хода и изчезвай. Може да има диамант. Какво прави този уикенд? Нищо. Събирах суровини химикали, скъпите ми братя. Беше супер купон. Това е Оуен. Пише здравей. Той. Ето, готово. Добре. Никъде попадна. При Оуен. Ще ми рисува портрет. Така ли? Но ще боли, когато мине с колелото върху лицето ти. Чао, смутаняци. Минавай към ще. Задействаш алармата. Бързо, да се махна от тук. Добре, малко е тъничко. Тъй. Изкачим ли още? Събудете се и искам подробно изложение за станалото с нощи без кискане, когато кажа думата изложение. Гати Децата, провалихте мисията. Какво става? Върни се в капсулата си, влизай! Засичам високо ниво на замърсяване в капсулата на Бри. Какво? Глупости, как може капсулата ми е? О, какво? Какво е О? Съжалявам, че така премълчавам. Бри, да си била изложена на нещо токсично по време на мисията. Майка ти, мините. Костюмът на Бри не е излизал от капсулата с нощи. Майка. О, ще ти кажа защо. Защото излезе Собен. Първо закъсня, после се зарази и накрая включи алармата. Докато не разбера на какво точно си била изложена Добре, намерихме само 7 айрон. Копаме някъде другаде без скапани, грозни, педерастки мини. Върхът, след като включим алармата, ще е още по-трудно да видим покрай охраната. Как ще влезе? по същия начин, по който стоя тук и не ме виждате. Как го направи? Той е вещер! Това е новата ми космическа микропроекторна технология. Приятел, разпознава магията, а ти си вещер. Не съм. Устройството сканира обстановката и използва матрица от светлинни проекции, за да създаде виртуална обстановка, за която да се скриеш. Та-дам! Ход за звукови. Изобретих я като 3D моделираща машина за космически телескопи. Той е космически вещер. Тези са от най-лошите. Пак се чува онзи плъх. Значи, за да сканирам и да проектирам моделна стайка. Как? Не знам, хвърли нещо в копата, за да вдигне шум и да погледа настрани. Ама какво е? Адам, не стол, нещо малко. Сериозно? Шегувам се. За хвърлянето, не за това, че си малък. Да не... Какво става? Кой е там? Имам лютив спрей. Не, това е свеж спрей. Вече не знам какво правим. Всяко под мен, ако има. Алфа, Турция.
Чувате ли, господин Деванпорт? Прието, душия. Така. При каза, че опасният химикал, с който е работила, е от варел с зелена табелка. Прието, търсим зелената табелка. Да, Бри няма да оживее. Я чакай. Бри каза, че не е носила ръкавици, когато се е заразила. Имам отпечатъците и в базата ми данни. Ще използвам приложение за отпечатъци. Да, открих го. Нарича се невротоксин. Лошо? Значи е лошо. Ужасно. Ма, какво е това нещо се не вижда? Прекъсва връзката между мозъка и мускулите. Не ми се мисли какво може да причини набиване. Ето. Какво да направим? Мога да синтезирам антидот, но трябва да вземете проба. А и ефектът му става постоянен след 24 часа. Мога да име. Добре. Така. Човече мисля, че батерията умря. Добре. Дай ми какво. Сега. Ще оставим се на тая Бях! да се Не мърдай! тече. Пробих склад, Ферет! Някакви не знам буркачи! О, майчица. Адам, прозрачът ще ни хване. Порази го твоята супер сила. Не го виждам. Добре. Ще ти кажа кога да замахнеш. Че са айраме. Сега. Ударих го! Адам, внимавай, вода да покрив след. Какво да правя? Сядай! В другата посока. Добре, майчин чантинг те ще намерим на колко място. Като гледам. Лио, трябва ми помощ. Знам, но това не е за сам човек. Ще ти трябва и психолог. Трябва да Седмица. спася Адам и Чейз. Дръж при в капсулата й. Не я пускай, иначе ефектът от заразата ще се прави. Върви на мисия, Биг Ди. Аз поемам. Така ти се пада, Амри. Малко късно. И храна имаме за печене. Оуен, значи маската е от контролери за видеоигри. Другия епизод и последния за тази седмица Символизира съдбата и как ще истинският добро. направим Освен такова. това плаши мама до смърт. Кажи го, ще направим друга сграда, може. Бри, трябва да... Ей, трябва да говоря. Добре. Не спреш на пауза някъде. Добре, ще само да видим Изкуството. къде Няма да пауза, бъде. само движение на мен. Ще се придвижиш ли надолу по стълбите? Заради него ли се измъкна? Сериозно? Купонът свърши. Сега. Той преувеличава. Чувствам се отлично. Виж, нямам нито един страничен ефект. Не, нищо. Къща. Виж, опитвам се да се държа нормално. Оуен да не разбере, че съм отчаяна. Не се получава. Тук не къде да направим скъпаната къща. Таз! Да, точно тук. Това е перформанс. Нарича се да паднеш тромаво по стълбите. Точно 6. Вече виждаш. Не, но ти си още мисли. Кой ви каза, че изхвърля химикали в морето от тази нощ? Беше само слух, но току-що го потвърдите. О, аз ли? Да, вие. О, аз ли? Да, вие. Добре, сигурно аз. Тъй ще бъде къщата, само Този пазач е идиот. О, се оградили. Ще се влиза. От тук. Вие да. Пуснете ги. Те идват с мен. Така. Кой сте вие? Шефът ме изпрати. Наричат ме
Тероризатор. Когато задавам въпроси, аз... Добре. Ей тъс. Ще бъде къщата. В нея ще видим какво ще направим. И бъде сме. И това беше за мен до днеска, зрители. Дано да ви е харесал клипа. И довиждане.